И здравейте хора, аз съм Pinman BG128 и днес започваме една нова поредица на Minecraft Village Survival и както виждате малко се развих и имаме клечкаща. Сори, че започнах толкова, но сега както виждате вземам букшелфове. И хора, сега ще ви кажа истината, която мисля за маповете. Защото някои мапове са прекалено тъпи, аз някои не мога да ги мина дори. И ето защо започнах да правя това. Защото ме привлече да правя това. Ето тук има Library. Къде да ги поставя? Ето тук ще поставя двете. Едната ще бъде тук. Да получи се доста добре сега. Сега ще отидем на там, защото бях играл в един такъв сървър с един от нашия клас. Бях играл в един такъв сървър и знам абсолютно всичко за подобното. Сега да ги оберем тези вълни тук. И вижте няколко едни и същи коня. What the fuck? Ужас. Там би трябвало да има някакво езеро. Ето тук. Има река. О, падна. Тук да видим насам. О май гад, хора. Обърках се. Ама аз съм играл в такъв подобен, но явно се е забрал всичко. О, тук имаше лава, верно. Имаше лава. По-добре просто да се върна в селото. Друг път ще разглеждаме работите. Ще имаме един тур. Оле, майко. Няма Balkan Games. О май гад, хора, трябва да си брикна тук. И то е така, трябваше да брикна тук и сме готови. Тук брикнахме всичко и ще изчакаме да стане сутрин. Та не знам колко епизода ще бъде самото това нещо, защото колкото и да се мъча да промявам, да мисля. Така, сега ще пробера тези неща. И да направя едно легло. И сме готови. Вижте колко бързо, хора, се развихме горе-долу. И така. Дано всичкото ми да не отиде на вятъра. Защото... О, зомбитата. Горят. И не знам колко ще бъдат дълги, но първите епизоди... Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести ще бъдат кратки. Тогава хора, надявам се да ви е харесал. Ако ви било така, дайте палец нагоре, абонирайте се за влог канала ми. Споделяйте клиповете във влог канала ми. И лайквайте, сабскрайбвайте и там, каквото всичко правете.
Коментирайте и в двата ми канала, споделяйте клиповете и в двата ми канала, лайкайте клиповете и в двата ми канала, се абонирайте в двата ми канала. И да, ще се видим! Чао!